Ване, бре. Стига си джукал, бре, Ване. Остей я малко намира таа опустелка вече. Убаво е. Нека се согрейнеме. Нека Ване ма не джокай толкова много да му се не види. Що да прея? Еми иди малко да порипаш и ти бе, да подрънкаш малко, да поклопаш там. Иди с тая младеж малко. И аз съм играл, та съм рипал. Майко, нека да се тия да се отрошува, бе. Па и се дойде една мердевен дуня. Едни се направа на дяволе, едни на караконджере, едни се направа на магарета, на крокодиля. Кой шо се сети? Я на сурваци се направа баш бабуджер. Старцката поадет. Пуста останала и дунята. Ама ти нов костюм сушила си, бре. Слушай се. Шумуй на стария. Долция прамене. Украпел ти е, украпел. 90 санти прамене. Да ласкав от всекъде. Пасурато. Майко, ми той е дори кубелиес. Па и одека пари за ново. Леле, оти вика 20.000 един костюм вече. Майко, бабо, ета 20.000 беше преди годин. Се вече е двойно по-скъп. Леле, ми на тебе каче вече до. Каче, като си е расъл да си заборил, бре. Ле си ми е двачко, бе. Убав чок си, Слушай се. До вечера съде Вионовото блато вече дрънка, али че дойдай от друзите мали. Бе, чекам ничиво горе от костния блата да се спусна и варима е кратме звънците. Еми цела олевиница там рукайте, та цяло село се собери. Едно време каков бой стануваше, какво му не стануваше. Слушай, за бой ми не кажувай. Я повна сем. Майко, какви мелета беа. Та като се надигнеше един съвъргън, та унапата клама, станеше такова, та се мутка с лостовиците, та се праска като почущи калабалъко. Еле, утре то пага идеш да видиш с таквия така чурулци са всичките, та син дроб посинели. Абе, не знам, ама сей от дъгата мала от разложенето да дойда, нищо нема да им направите па. Така, че си се шмугнете и че си бегате. Убаво, бабо. Кофе се то, ерба поек с тия разложена. Шо има толкова много да делиме, не мога да си обясна. Майци, ма не думай така, бре. Дедо ти ако чуе в гробо, че се преобърне, че се претурка, не мой така. Се това не е оно време вече. Сега всичко е друго яче. Дунята върви нагоре вече ка вознебицата. Дунята? Не знам каква е дунята. Ама на мене ми се чуе, че некой рука. Виж, иди виж там, че нещо като на кучето лае. Виж, бърже. Чеки да видя. Кой лече? Чеки. И да некой. Кои са тия, бе? И да небести. Чиста ви убави. Леле, големи обусници. Чиста ми. Убавите тия. Добър ден. Добър ден. Леле, много са издокарани в много чистови. Майко! Иванчо, айда накачай се, че нема време. Се почвам. А така? Ке така, бе? Това не са ли невести? Та невести са, де. Ма нещо не са баш невести тия. Я ти кажаш тебе. Разтори Дуня, Боже Това е Господи! всичко вече бамбашка. Очо ни е панам. Не бе е срам. Пана не е срам. Не бе да подиграва людето, бе. Например се са на женски тука. Кой бе, че ни се подиграва? Не, че измая востегарката и че... Востегарката по вас, востегарчите побрезувай. Бабо, моя ти река. На момечета га не вида. Дури се побъркува. Верно. Да, верно. Майци, еми дидате, че и яда обла на дедови потурите. Ай. Та да го и малко. да белчим некой ме Това ареса. са това направи. Да бъде залепи и мустаче и брада, да се кашнера с тебе, ага те вида и децата даъца от страш. Еми, отне ми кажахте да не се бех бричила от сутра. Та че ще ми е по-лесно. Ако, ма я чида, че натура чабучик потурите. Та че да и я да порипам с вас. Чуй, като ве гледам всичките сте в много каврачни. А фана бе да дой и аз вас тронка се гледисам. И да погледам са ирец бе. Хайде, аз съм готов. Анджело саме бе. Пущинче ни едно. Майко!
Ай да пина една сабуриц. Пини, да и Кой ја пина знае, малку. шуле ме чека още та вечер. Колку повеќе луде, повеќе джумбуш. дедо, ја ти река, ич немој му мисли, товарај фустанелата и ајда с нас. Ајде. Са дека ване ќе стане. Ајде. Спостане не мога. Ой, слези долу Đeljino, сачеле да собере. А така, Один да накладе Đeljino, вода ледара